Потребителите на социалната услуга са на възраст над 54 години. Право да се възползват от помощта имат трудноподвижни хора с невъзможност за самообслужване и такива с различни увреждания. По време на проекта регулярно по график са извършвани посещения от домашни помощници и медицински лица. Като медицински манипулации, изписани от техните лекуващи лекари, да им замерват кръвно, да им пускат ехографии, за които имахме осигурени такива апарати. Ако е необходимо, да правят срещи с личните им лекари за рецептурните им книжки, да им взимат лекарствата. Осигурени са били и рехабилитатори. Имахме специалисти рехабилитатори, които бяха много търсени от хора, които имат нужда от рехабилитационна дейност. И много се надявам този тип дейност наистина още повече да се популяризира, тъй като имаме много хора след инфаркти и инсулти, които имат нужда от такъв тип дейност. Не са малко случаите, в които възрастни хора в нужда не получават тази грижа заради отказа на децата им. Има много случаи, където младите хора, младите, като казвам, хората в трудоспособна възраст, които трябва да полагат грижа за свои родители, близки, не смятат, че е морално да се възползват от услуга, примерно домашен помощник, тъй като смятат, че те са длъжни да го направят. А в същото време те са принудени да работят. И има часове, понякога цял работен ден, когато болният, който има нужда, е оставен сам. Предстои осъществяване на още един подобен проект, а отново ще бъде насочен към възрастните хора в нужда.